Здравейте! Отиваме към тази необятна Странджа, тази красива, непозната все още за българите изцяло планина. Малко по-дива и по-необлагородена планина на нестинарите. Ще взимаме и други уроци и за нестинарско хоро. Хайде сега да покажа на пояс на Костадин Варимезов или странджанско Варимезово хорце как се изпълнява. С приклекнала почертана стъпка, десен ляв за десен в посока на хорото, права леса, хванати за ръце, може и задна, може и предна. Хвата, лявата взима, дясната дава, значи отдолу. И с лека стъпчица по-встрани, извити пръстите, с почертаната стъпка се придвижваме на 4 с главичка вдясно. Раз, два, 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 3, 2, 4, 2. Полюшване ляво кръче дясно, ръченична, 2 ръченични имаме. Ниски. Хайде да броим. Първа фигура. Раз, два, 3, 4. Десен напред, леко изнасяш, почупваш ляв назад, ръченична ниска, ляв, десен, ляв. 8 такта. Раз, два, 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 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, леко при 7, 8. Пак ли, може да се провикваме. Ли. Втора фигура. При плъзване ляво кръче за дясно, леко присвиваш. Раз, два, 3, 4. Значи започваш, пристъпваш с десния, лявия назад, се едно правиш колелце, а да го правят и с пусъци. Раз, два, 3, 4. Както ти е свободен кръка, почваш да пишеш по земя. Цял ден в офис, сега по земя. Навътре, навънка и през вътре прибираш в лоще. Приклекнал си с лявия, почупаш. Раз и два. Пауза. Ляво кръче навътре, навънка, навътре. Прибира. И станаха 8. Хайде пак само тези писаници. Хоп и хоп. Или цялата втора. Раз, два, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 7, 8. След това трета. Ход напред с задни свивки, 4 прескока. Десен ляв, десен ляв. Отново писане напред и прибиране. С десен, с ляв прибиране. И отново назад пристъпване десен ляв. Прескоци. Цялата трета. Раз, два, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 7, 8. И от начало. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Втора. Раз, два, 3, 4, 5, 6, пишеш 7, 8. Трета. Раз, два, 3, 2 напред, 4, 5, 6, 7, прибираш 8. Пускам музика.